хора, аз съм Бигито и днес играем Skywars. Как видяли сте един клип, в който казвам там някои неща за нещо късметийско. Нещо не става, какво стана? Нещо добре ще играят. Измисля съм нова поредица. Не знам още как се казва, ще видите от заглавието. Ето така. Защото, дали не угадно, това тук е нещо като платформа. Не знам аз точно за това. Там долу има такава лампа. Ето така. И ето така, мисля, че изглежда. Невероятно само, че трябва да вземем стълбички, защото няма да се обрем тук. Така, качва се. Ето тук. Хоп. Така. Тук ето светлината, а тук просто има паяци, да. Мисля да стоят чудовищата, защото аз не знам защо. Така. Качваме се тук. Той не ме кефи. Изцяло тук съм добре с нещо. Тук стана невероятно, мисля. Друг епизод очаквайте да направя в къща. Така че очаквайте ги тези неща. Аз мисля вече без такива, защото ще ми става да толкова много.
карта. Че стана още по-красиво, не знам, мен така ми кефи. Никой от вас не го кефи така по този начин. Защото много да ще кажа, че ти не кефи. Все пак той видео, така че набех видеото и до нови срещи.